Студиото вече сме с Григор Здравков. Както ви казах, ще си поговорим за това дали в България има действащ клон на ислямска държава. Още как се преминава през зелените граници, какви канали се използват за трафик на хора. Въобще интересни неща, които по някакъв начин остават в периферията на анализа. Добро утро, господин Здравков. Ще поговорим за всичко това, което се случва така, като на пръв поглед трафика на хора, да се фокусираме там. Как се преминава през българските граници? Лесно, ние имахме възможността миналата седмица да извадим едно филмче. Не знам дали ще успеем да го покажем. Да. Тук, ако искате да почнем да го коментираме оттам, тъй като веднага беше назначена проверка на гранична полиция, което е малко смешничко, защото всички се опитват да му обяснат как хората, които се виждат на филма от двете страни на границата, ма те въобще не са имигранти, въобще не са гранични полиция от българска страна, което меко казвам, е несериозно. Само да ми кажете, кога ще покажете филмчето. Да, колеги, ако може да пуснем да филмчето. Да, става въпрос от охранителна камера е записа. Той продължава около час и 29 минути. Мисля, че е сниман на кула 289 и 292. Да, точно така. Така че сега ще го покажем. Разбира се, по-съкратеният вариант. Датата е 29.12. миналата година. Какво ще видите на филмчето? От ляво е българската страна, по средата е Бръздата, от дясно е турската страна. Ще видите на обезпокоявано как хора, които ние продължаваме да твърдим, че са гранични полиция, от лявата страна се разхождат от двете страни на границата. След това идват имигранти, които абсолютно необезпокоявано пресичат територията на България. Турските трафиканти също така няколко пъти минават от границата на Турция към България. И... ето го видеото, нали? Виждаме тук... Окей, да. Значи това в ляво, което виждате точките, ние твърдиме, че са гранични полицаи. След това ще ви покажа още документи. В дясно след малко ще се появат турските трафиканти, които ще преведат групата от хората. Какво е скандалното в това филмче? Значи това е камера, която би трябвало да се наблюдава онлайн от граничните власти на България. Нали, аз слушах достатъчно анализатори, които твърдяха, че то не било точно така. Ами като не е точно така тая камера, за какво е там въобще? Ето виждате долу в ляло как се минава границата. Абсолютно безпрепятствено. Сега, цялото това нещо се развива в повече от час и половина. Групата, която е преминала, са от 60 човека. Защо ви казвам 60 човека? Значи, тъй като гранична полиция не знае с какво разполагаме, след малко ще ви покажа и факсимиле от докладната на единия, може би на човек, който се вижда на тия кадри. В тази докладна пише малко по-различни работи от това, което се вижда на тия кадри. Там пише следното, че той е бил на смяна на 28 до 29 от 16.30. Така, тия групичката, която видяхте, според граничния полицай е забелязан още в 6.20. Обаче е арестувана в 2 часа. Значи питам сега аз от 6.20 до 2 часа тия гранични полицаи какво са правили? И кои трафиканти държат на 300 метра вътре в турска територия 60 мигранти повече от 6 часа? И защо не са уведомени турските власти? Защото за мен е важно, както каза и господин Джамбаски, не да приотявам бежанци, а да ги връщаме на турска територия. А те са били на турска територия, за да не си помисли някой, че си измисля, ще ви я покажа докладната. Ето тази докладна. Да, нашия апарат. Имате ще... на факсимиле. Това е чернова от докладната. Та не виждам каква проверка ще правят. Тук никъде не пише, че е гледан запис от камера. Пише, че по някое време са уведомили някакви гранични полицаи. А сега да минем и на версията, ако в лявата страна са трафиканти, да питам аз тия трафиканти, що не са задържани, след като повече от 8 часа гранична полиция наблюдавала турска група с български и турски трафиканти. Много е смешно да ви обясня за какво става дума. Да, става обяснете дума за едни пари. Дума, да, и сега, как дали се докопахте до това? По 500 евро на човек или по 800 евро на човек, няма никакво значение. Както виждате,
колко трафиканти са хванали? 60. Само да довършим за докладната. Добре. Значи виждате го записи, минават хората и гранична полиция ги хваща на 200 метра навътре. Тоест първо ги наблюдава 6 часа как ще пресечат на законно границата, изпускаме трафикантите и си прибираме 60 бежанци. Значи като го сметнете по 500 евро, това са 30 000 евро изкарани за по-малко от 1 час. Така работят граничните власти. Искате да кажете, че граничните полицаи участват в трафика на хора? Продължавам да твърда, че е точно така. И участват в трафика на хора и на вход, и участват в трафика на хора и на изход, не само граничните власти. Определени политически кръгове в района на Хасково, в района на Видин, ние сме правили тук коментари. Нали, областни управители, началници на регионални дансове, началници на полиции. Това няма как да стане без участието на тези хора. Тези юнаци. Това не са ли много тежки обвинения? Вие имате ли доказателства, които могат да издържат? Поредното доказателство ви го показахме сега. Значи това нещо се крие повече от 2 месеца. Аз мога да ти покажа още 2 такива филмчета, почти в същия сектор, по същия начин. Стефан Ташев го познаеш, един от разследващите журналисти, прави репортажи Wall Street Journal, докарахме ги в България, нападнаха ни по предизборната кампания точно за трафика на хора. Както през Видин не минаваха никакви мигранти през една от ръкичките и досега има патрули на гранична полиция. Нали, колегата, който прави предаване в неделя, и с Любо и с него бяхме там лично. Той си прекуси ръката въобще без никой да ни пита, така че въобще това не подлежи на коментар. Сигналите са подадени. Да се върнем на това. Какъв е номерът? Когато дойдат тук тия юнаци, като им вземем парите, оставяме ги в бежанските лагери, след това им издаваме документи и те отиват към Европа. За това се прави това. Сега, големия проблем е, че както влизат бежанци, така и хора, които са съпричастни към Даеш, ИДИЛ или както искате го наричайте, влизат през Сърбия, през Румъния и отиват към Сирия да се обучават и след това се връщат. Това е по-големия проблем. Това, че някой подкупен полицай за мало някакви пари, кофти, ама... Ама те нали пишат докладни, пишат... Ама ето тия докладната, ето да. Аз ти я показах. Ако искаш да цитири, няма никакъв проблем. Само запази името на човека, дето го написал. Ще виж колко е смешно. Той ми разказва как 6 часа е наблюдавала една група в турска страна. И как по някое време е сигнализирал гранична полиция и изчакал ги да влезе в България и след това замал да ги арестува. Изпуснал трафикантите и така. Смешна работа. Знаеме, че се опитаха този запис да бъде подменен, но успяха да го подменят. Защото сега много хора се питат как, примерно, вие се докопахте до този запис. Някой ви го е дал. Наши сътрудници, ти никога не си зададеш източниците, дали се казва Иван, така няма никакво значение. Факт е, че е час и половина, факт е, че не е манипулиран. Тук проблема може е друг. Да се види и в, в интернет, сайтовете за видеоподаване. Проблема е друг. Не може да ми обясняват как след един месец ни затрупат мигранти от Турция и Гърция. В същото време граничните полицаи да са пропукани. И да строим огради. И каквото и да построиме, не знам, само ще направя. На записа се вижда как те си знаят и мястото, откъдето да минат. Те не случайно минават от там. А всичките участници в тази сценка, освен въпросните араби, знаят за камерата, която е там. Тя седи от години. Нали? Да разбира, че това нещо... Понеже каза, че сте ви нападнали по изборите, означава ли това, че и в този трафик на хора участват и политици? Ама аз винаги съм го казвал това. Част от областната управа в Видин е вътре в цялата тази делавера. Тази делавера специално в Видин и на другата граница на Капитана върви с контрабандни цигари, върви с наркотици. Тези, които не могат да си платят таксата от арабите. Нали, обикновено, както казва един от малкото хора, които разбира от тази работа, Мача Гафари, пука ни го ще разкаже потрясаващи истории или даряват органи, другите пренасят наркотици. Това не е никакъв проблем, никаква тайна не е. Нито за нашите власти, нито за чуждите власти. За Хасково е интересно да разкажеш. За групата на Паскал, на времето Паскал се занимаваше с цигари, в момента се занимава с трафик на хора. Хората са едни и същи, само че цигарите нали, минаваха по асфалта, тези минават през зелена граница. Дали ще прекараш един тир с цигари или 60 бежанци, печалбата е най-съща. Значи, когато говорим за какъвто и да е трафик, винаги става въпрос за пари и за нищо друго. Сега, тук е интересно какво правят българските власти на базата на тия мигрантски потоци и за това, което ти го анонсира, дали има хора, които работят за ИДИЛ в България. Да, има.
Аз ще почна малко от по-далеч и ще ти покажа една снимка. За първи път ще я видите тук, тъй като съм поел ангажимент към един вестник за утре. Ще се опитам леко да открехна вратичката за какво става дума. Първо аз не съм съгласен да се говори така дори и с Ангел, че службите направят нищо. Напротив, дори и белгийските служби работят сериозно. Българските също, въпреки че изоставя малко, особено французите и англичаните са много добри в това. Проблемът е, че все пак ние сме европейци и работим по някакви правила, докато арабите и в случая джихадистите не спазват никакви правила. Това, което ще е интересно за вашите зрители, да, действително в България има хора, които са свързани с ИДИЛ. Лошото е, че нашите власти са уведомени още август месец. Що ги търпат, не мога да ти кажа. Аз лично няма да ги търпат повече. Това, което представлява интерес за българската общественост, ще кажа следното. Значи самата организация ИДИЛ е разделена на нещо като клетки, които те ги наричат бюра или комитети. Ще споделя само за два комитета. Един е комитета по планиране на операциите в Европа, а другият е комитета по логистика за Европа. Сега, комитета по логистика какво представлява? Това са хората, които осигуряват транспортните коридори на хора, оръжия, амуниции. Освен, както се досещаш, освен в Сирия, да кажем, че те имат два клона, с които сме запознати. Един е в Турция, другия е в България. В България със сигурност има двама човека, които се занимават с това. Единият е сириец, който е с български паспорт. Много отдавна е в България. Води се за бизнесмен. Колко е докарал или той си е влязал и си е започнал да живее? Той е в България от края на 80-те години. През различното време е сътрудничал дори на нашето военно контрразузнаване. Достатъчно известен бизнесмен е. Другия, който е по-интересен, е млад човек, около 30 години, който мисля, че все още се намира в България. И нашите хора не могат да разбера защо не искат да пристъпат към задържане, особено след тия атентати. Може би да го следят. Те го следят от август месец, защото аз го знам, кой мога ти го покажа на снимка, какво има да го следиш. Това, което ще ти разкажа, е една случка, която се пази в... така не е публично ясна. Има България успя заедно с една от най-големите служби в Европа да арестува двама кандидат джихадисти на капитан Андреево. Това се случва началото на месец февруари. Само ще кажа, че българите отказаха да ги задържат за повече от 24 часа. Та се налагаше да си говорят два министър-председатели и на третия ден от тяхното задържане бяха екстрадирани с обеден полет. Това е едното. Сега, значи аз за първи път ще си позволя да ви покажа нещо, за да престанат хора, които не разбират и примерно бъркат имената на всякакви видове организации да продължават да се изявяват по телевизията. Показвам... Черната папка. Не черна папка. Сега ще ти покажа снимката на човек, който от славянски происход и отговаря за логистиката. Ето я. Тя никога не е виждала бял свят. Съмнявам, че няма да излезе. Е, тук на този... четвърта камера се ще покажа. Виждаме ли? Окей. Ето. Така, да, това е единия. Малко. Този от славянски происход, юнак, един от паспортите, които ползва, е български. Той отговаря за следното нещо. За амунициите. Като ти казвам амуниции, не си представя и хора камиони с патрони. За амунициите за Северна Европа. Ама знае ли се на кой човек, как е неговото име, след като е от славянски происход? Добре, не искам да влизам в подробности. Ага. Знае се, утре ще ти предоставя и трите имена и така. Ясно. И ще ти покажа един човек, който от марокански происход, който е един от най-издирваните хора в Европа. И този човек е председател на комитета по планиране на операциите за ИДИЛ. Този човек е поръчал както и атентата във Франция, така и атентата в Белгия. Само за момент ще ти го покажа, си го прибирам. Ето го, това е. Значи, щом аз разполагам. Не е проблем да ви го покажа и лицето. Просто искам да изчакам един ден да видим какво ще направят службите и тогава ще ти го покажа. Ето ти го да го видиш. Да. Не, без отрежен, да. Ето ти ги данните на юнака. Та, какво искам да кажа? За съжаление, службите знаят всичко, не си мърдат пръста и
сме принудени ние да ги вадим тия снимки. Да се надяваме, че това ще има лек потък, за да отидат да си направят реализацията, в която около Пловдив я бава трети месец. Човека, който отговаря за логистиката на джихадисти в Европа до януари месец, беше в България със сигурност. А само да попитам, мароканец и човека от славянски происход работят ли в някаква тясна връзка? През двама човека независимо. Там идеята е, организацията е структурирана като Алкайда, т.е. всяка клетка е независима и една от клетките не познава следващите, за да могат да се... за да може при евентуален провал да се запазват структурите. Единият не се знае къде, другият, пак ти казваме, в Южна Европа със сигурност. Понеже каза, че очакваш да видиш какво ще решат службите, предполагам, те следят. Има захранени сигнали от вашата... Не, отдавна не си работя с българските служби на тема тероризъм, защото ти като им подадеш материал, те казват, ама чакай сега, това е наш политик, ние се изложиме и сега това не е моят проблем. Това, което ме провокира, ти покажа тия снимки, да, е един... ще ти кажа, един пътен инцидент, който стана с моите хора преди 3 дена. Оказа се на равен път при ниска скорост колата, която ползвахме, изсвръхна и се оказа, че има, може би, човешка намеса на спирачната система. Ще изчакаме да видим дали е така и след това ще почнем да си говорим малко по-сериозно ДАНС, какво се занимава България, освен да лови престъпници. Добре, не мислиш ли, че от една страна службите пък всъщност ги следят тези хора, имат информация, но пък не правят това, което се случи с Брюксел при залавянето на Абдеслам? Ами, сега, аз пак ще ти повторя. Войната те я водят без правила съответните юнаци от ИДИЛ. Докато ние се съобразяваме с някакви европейски норми, сме загубили. Но пак ти казвам, действително много сериозна работа. Не случайно ти ги показах тези неща и ти казах за случката. Питай шефа на ДАНС за двамата кандидат джихадисти. Ако е склонен да ти отговори, ако не, ще го прочетеш утре. Разказано и така нататък. Там въпросите трябва да бъдат зададени от народни представители, които са членове на комисията на ДАНС. Проблема си е техен. След като аз съм успял да събера и да я предоставя тази информация на теб и в публичното пространство, значи не е чак толкова невъзможно да се работи по терористични канали. Най-големият проблем е, който искам да ти кажа, че част от хората, които са причастни към ИДИЛ, ползват български документи. Тези български документи се изготвят в нашата страна и с невероятно голямо качество. Обикновено предпочитат да ползват дублирани документи на български роми поради чисто физиологични особености. Действително, една от печатниците беше разбита в Пловдив, но поне още една, защото продължават да бълват. Ползват нашите организирани престъпници, бившите така наречени групировки, от тях купуват кредитни карти. Фалшиви кредитни карти. Знаеш, пуснал съм ти едно филмче, това филмче, което няма да имам възможност да го излучим, то не е пуснато в интернет. Това е като рекламно филмче за това как се правят фалшиви кредитни карти. Обикновено по тези кредитни карти има малки суми, които се ползват за дребни пазарувания, като рентакари, говорят и за Европа. Наемане на хотели, за да не може притежателят на карта да се усети. Значи всичко се действа на високо ниво. Организацията е много добра. Лошо, че и ние сме вътре. Един от тези, които ти ги показах, т.е. първото лице... Славянския происход. Окей, да, е проверявано за това дали той е доставил оръжията за Батаклан. Така че може да се търси връзка в тази посока? Ами тя е намерена. Аз просто 100%. Не искам 100% да открехвам вратата към нещо. Финални изречения. Утре какво ще видим в това твое разследване в Вестника? Ами ще видите структурата на ИДИЛ, ще видите имената на хората. Тези двамата ще публикуват. Добре. Благодаря за този разговор. Григор Здравков от Легия Антимафия беше в студиото на Всяка сутрин. Ние обаче се прехвърляме към новините, където вече Яна Мойсеева. Това беше Всяка сутрин за днес. Разбира се, още теми, анализи и коментари утре в 6 часа 55 минути. Така че бъдете с нас. Яна. Общо практикуващи лекари от 4 областни града от днес излизат на протест. Подробности след малко в новините.